Едно бързо видео отново за новите ни придобивки в центъра. Това, което го виждате, със сигурност ви е познато на повечето, особено на тези, които са с деца. Гофретник. Имаме си подарък от снаха ми и брат ми, които са го ползвали само веднъж и като разбраха, че имам идеята да правим гофрети с децата и след обед да се почерпваме с тях, веднага изявиха желание да ни го подарят, тъй като те почти не го ползват. Следващото, което ще се похваля, но още не сме го използвали. Надявам се в най-скоро време и да ги използваме по правилния начин. Това са едни мини микрофончета. Поръчката ни е от SmartZone, които между другото доста бързо я изпълниха и коректно. Момент, не мога да изваря. Вижте колко са мини микрофончета. Буквално са като слушалките, които ползваме. Бежичните, ето го. Сега не го фокусира добре. Не може да се види толкова добре, защото така не го фокусира. Така, вижте колко е мъничко и се закача ето така. Така че смятам, че ще бъде доста удобно, особено когато сме някъде на открито, пътуваме и са си с кутийка, която се зарежда. Имат си и кълъвче, което намирам за супер готино. Поръчахме си нещо още. Това е една стойка, за да си слагаме телефона, когато сме в колата, пътуваме и да можем пак да правим някое друго видео, защото, честно казано, много пъти, водейки едни такива стандартни ежедневни разговори, казваме много ценни неща, които после си казвам, сега защо не бяхме сложили телефона на една стойка и да запишем тези неща? Можеш пък някой нещо полезно да си извлече от информацията. Това са новите ни придобивки и така, центъра продължава да се оборудва. Благодарим отново на всички, които ни подкрепят, подаряват ни, даряват ни, подкрепят ни морално, с молитви, споменават ни в молитвите си, защото, повярвайте ми, това се усеща, когато някой ти мисли доброто, когато някой вярва в теб, ти го виждаш в очите му и това ти дава един силен тласък да продължиш по пътя, по който си поел. А със сигурност всички ние имаме нужда от обратната връзка на хората и да знаем къде се намираме, къде сме по пътя. Това, което правя, добро ли е, не е ли? А що ме подкрепят толкова много хора и то най-безкорисно и чисто сърдечно, значи със сигурност сме на правилния път.